Пак трябва да правя така. Така, днес ще играем в драфт. Дано да го спечелим отново. Та ако знаете как се печели драфт и правите отбори с токени, нищо не правите. И първия матч. Да знаете, че според мен просто трябва да цъкате много върху екрана и така всъщност имате много по-голям шанс да биете. И затова се чува всеки път този звук, на когато аз снимам. И добре, да започваме. Enter Draft. Мисля да избера 4-4-1-1. Да, това ще е схемата. Гризман, yes! Гризман. Добре. Суарес. Мюлер. Добре, кой се свърже? Така, Суарес се свърже малко. Мюлер? Не. Кавани? Не. Така, взимаме Суарес. Добре. Азар! Роналдо, yes! Обаче трябва да взема Неймар. Да се свържи с Суарес, ама той се свърже с това. Ако взема Роналдо, вземам Роналдо. Ама. Добре, взема Неймар е така от уважение, защото е син. Добре. Меси, yes. Меси. Тук ми трябва Тиаго. Така. Тиаго. Става. Погба, yes. Погба вземам. Сега ги сменяме от 39. О май гад, става на 36. Вау. Бразилец, yes. Тоя, Адриано. Португалец, може би. Трябва ми бразилец. Тут къде е? Кой се свържа? Тоя? Не. Взем то. Така. Кощелни е, бе! Няма да замислям. Така, някой от Барселона. Yes, Роберто. Нещо ви защитата куцаме. Касиас. Треп Лопес. Така. Взема треп. 183-80. Добре, Касиас ще бъде. Тук ми трябва някой добър. Спаднаме се тук. Просто. Деп. Няма да стане. Това. Бронзовик. Бедро. Така, Гюндоган. Тук е много трудно. Имам Хамшик, Саби Алонсо, Гоноплянка, Гюндоган, Тони Крос. Крос. Спичков! Взимам. А то даже няма и да падне. Yes. Ама той не... Аз мисля да... Така. И няма. Уколк. Той е.
Канте. О, реклама! Защо? Канте. Мюллер. И последния... Родригес и Бел. Родригес. 82. Ай, Родригес обаче. Ами отбора. Само трябва да наредя малко смените. Крос, Мюллер. Това е 81. Ако има най-много... Гризман. Отива на първо място, после така. 80. После така. Канте. Не бе, не тук. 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 Така. Това е. Така. Финиш. Неймар, Погба и Костелни са ни топ плеверите. 4 от Барса, 12 от Ла Лига и 6 испанци. Уау. Преди испански отбор сега срещу на коли трябва да цъкам. Погба! Цъкай! Стичка! Христос, стичка! И Хъмшик вкара. Никой от Бушмак! Не! Бързо! Някой Меси! Не! Защо имах отбор с 100? Добре, готпака. И... Хернандес! Няма що. Добре, Хернандес става. О, такава карта е. Добре, Бродович. Силвер пака. Помните. Силвер пак. Хернандес. Лъка. Само за сега няма Меси. Байме време ще победи. Капката отбор. Обаче аз ще го сейфна заради Стоичков. Той... Само ако имаш малко повече кемистри, например, ако беше 90, ще да бъде перфектен отбор. Тук няма добре. Тук в защитата изобщо. Така. Добре, това ще бъде... Ако искате, вижте ми преерите. Ето. Ще ги изброя. Криштиано Роналдо, Агуеро, Димитри Пает, Туре, Гамейро, Уилям Карвашо, Руи Патрикио, Фахман, Шуман, Лукако, Фалко, Белараби, Смолинг, Медел, Подолски, Чао. Вижте, имам два пъти Гамейро, обаче тази е хубавата карта, тази е нормалната. Диего Алвеш, Гамейро, Слимани, Шоу, Рафиния, Мустафи, Гименес, Абденоюр, Инсиния, Хернандес, Бронзович, Мота, Стърлинг, Буасие, Сигурдсон, обърках се, Сигуру, Бутланд, Донарума, Конголо, Джуардо, Адриан Силва, Карди, Митрович, Сансоне, Рафаел, Куаер, Маркизио, Лукас, Уишере, Пабло Форнаус, Акуна, Миранте, Зиелер,
Кирвак, Платенхарт, Мюллер, Дзагоев, Хендерсон, Хендерсон, Ален, Ван Перси, Ето, Фалкадо, Реми, Джоветич, Бентето, Теодоруски, Лукас Васкес, Стинт, Марк Бартра, Вогт, Куинье, Вела, Николо, Джерард, Кауанго, Фернандо Торес, Шахин, Лукас Лева, Илайов, Жонатан Вера, Дебай, Суриерто, Гипс, Балан, Хернандес, Уелбек, Беньер, Алиел, Ектица, Натасик, Хесе, имам Фернандо, Гейс. Добре, само Кико Касиас, Опсина, Бабакан, Ериан Уент, Гюман, Дефор, Геометрич Роси, Дзуба, Лео Бабина, Хан, Самедон, Сане имам, Ван Джи. Тук вече само тия, ето тия, в смисъл тези карти, златните, Бобадила, Киман, имам някаква Рафиня, тук 100 000 силвери. И това са моите играчи. Това мисля да е този клип. Чао!